Заслуженно. Параллель панами. И тази тези. Искаш ли да си избираме цвят и да вземем само такива пари с цвета им? Аз си харесвам червено. Червено. Ти избери цвят. А, не, аз сменям цвят. Бял. Аре да избери цвят, де. Да, черно съм. Добре, тогава аз съм сиво. Аз съм бял. Какво правиш ти, Лехман? Наистина. Аз съм черно. Ах ти глупака. Първото ми черно. Домат краставица? Домати има краставица, няма. Има там, де чистената кастана. Не. Тя се напеква вече. Тя вече е завряла. Трябваше да така да сложим в хладилник. Черно. Тор зеленчук. Черно. Сега ни прибрали колко коли идват към плажа. Черно. И моторите. И моторите тук. Черно. Здрасти, черно. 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 Другото. Черно. Колко имаш такъв оборот от движение в България, ще да има поне 5 камери скрити тук те охрасти гърлюка. Да снимат, да печелят пари. Събота 11 часа. Сиво. О, знаем кое друго е сиво. Колата ни е сива. Айде, сива.
Иначе има топло да Бяло, свършат някаква работа, да отидат на площ 11 часа не има топло. Сменен цвета за последно. Червено. Да, нашите хора ги няма с телефони. Добре, червено. За последно. Да, столчетата са прибрани. Те са две къщи. Червено. Не. Не. Кой беше червено? Обаче Датсуна го нямаше, беше в движение. О, червено! 5-6 български коли. Те ли? До сега, да. Откакто тръгнахме от плажа, ли? Да. Идват горе да... Куда... Нали, куда... 7. Няма ли още дича? То долу имаш поне още 7-8. Най-малко 10 няма да. Още 3 пъти може да... Червена! Червено, да. Аз почвам. Ти се яка тук. Само ще кажеш много ще не знам, ай нямаш преди. Дърво. Тук на банеца магазина. Чиста. Земя. Земя. Без мигачи, без нищо. Жълта и Е, зелена. така. Сега е момента. Бени моториста. Няколко часа жълта, някаква зелена. Деба. Виждаш ли нещо? Нещо синьо, червени вече. Не. Нещо Директно картината. зелено или лаго. Да, зелена. Виждате? Нещо, което обичаме. Човек. Нещо. Тати. Виждаш ли нещо? Завия ли пред този по-гръцки? Чакай. Не. Виждаш ли нещо зелено с лилавче? Виждаш нещо. Вечерно. Не, всяка е тераса. Добре, давай. Уникалност. Да прави сянка на прозорци на първия етаж. Да. Главата. Виждаш ли нещо синьо с червено и бяло? Контейнер. Ай! Пилечко ще направи стъкло. Уникален е.
то Имам падна. невероятни идеи. Айде! Не е корупцията. Предаваш се! Предаваш ли се? Позагувах се. 100 000 евро. Ако ще Те май са го почнали. Едно ниво. Мамо, къде ми очето? Кой е мама? Тук ти е прибран. вие си виждате нещо черно с стрелка на него и има числа. Нещо толкова с числа и стрелка. Метър. Да го виждам. Виждаш, не виждаш. Нещо. Черно или кафяво, не знам. Не. Тъмно кафяво. Много тъмно. Много, много, много. Също малко светло. Има и Ей! Има ли такива цветове изобщо? Не мога. Котито! Това ми показа как те пада на снето. Но не иска да знае. Билетина. Билетина, защото за всего. Там снимай къщичката. Далечината. Ама червено. Там кафявата Ма и къща. котицата имат розови носове. Сега като се върнеш ще видиш, като го вдигна. Как е завивакис. Мой рък. Дексия. Това деците. Видиш. Нещо дало. О! Пусто е така. Динозавр предам. Телефона е мама. Това е синьо. Толкова че точно. Ама не е червено. Има жълт. Да. Нали можеш? Да. Добре, сега аз. Виждаш ли нещо чисто кафяво? Малко. Облечено с... Не. И е облечено с грега. С такова пловен. Ето църква имат параклис. Не. Просто къс. И тукакис, живакис, лелякис, дидакис, нашата хазайкакис. Нещо малко, облечено. Черното. Черно с кафяво. Хубито! Кучето дед ги страх от котките. Не знам. Ние говорим за Куче да го оставя в код. Да, те са повече от него, те са глутница. Да, ти. Да. Аз днеска видях цял пасаж. Да, разбрах таткис, тукакис, живакис, лелякис, дидакис. 27 лет.